Добър вечер, дами и господа. Както всеки един от вас, и аз съм един обикновен потребител на NetWorks.bg. Днес реших да си пусна едно филмче и да си погледам на спокойствие. За целта избрах сервер 1152. Да започнем. Тук се срещаме с обичайния прозорец, който сме свикнали вече да виждаме. Прочели сме инструкциите, всяка една от тях, които са ни познати до болка. Продължаваме. Натискаме филмов каталог. Поредната обичайна страница, която сме свикнали да виждаме и да дърпаме надолу и надолу и надолу и надолу и само надолу. Ето едно ново филмче, което наистина изглежда добро, пък и е комедия. Codename The Cleaner, чистачът. Натискаме Play, за да тръгне. Обърнете внимание на статуса. Ready. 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 И пак Ready. И пак Ready. Тук е моментът, в който вие се питате проблема дали не е вашия компютър или така нареченото проблема на вашия телевизор. Затваряме прозореца, решаваме да дръпнем филма на нашия хард и да го изгледаме като хората. Натискаме Download. Съответно, трябва да видим файловете за download, да издърпаме филма и да го изгледаме. Ето с какво се сблъскаме. С филма. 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 Филмите. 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 Многото филми. Многото филми. Пак филми. Ето е нашата картинка. Надявам се, че филма ви е харесал много. До чуване и до скоро.